Здравейте, скъпи приятели, слушатели, зрители и последователи! Аз съм Васка Бакларова, а вие сте в YouTube канала ми "Срещни бизнеса със сърцето си". И както виждате тези прекрасни графики зад мен, ето това е бизнеса, а ето това е сърцето. И в ролята ми на медиатор по средата съм тук днес, за да ви кажа как да срещнем бизнеса със сърцето си на чаша кафе и да си поговорим на темата комуникация. Защо можем да говорим на български език, а не можем да се разбираме? Защо е толкова трудно да говорим с колеги, приятели, партньори, а да не можем да се разбираме? В това нещо няма нищо сложно и нищо трудно. И ако тази сутрин заедно с своята чаша кафе си помислите как аз ще вдигна телефона на първия човек, с който говоря. Дали сутринта рано ще му кажа: "Ало, да", или ще кажете: "Добро утро", да, кажете, или ще кажете: "Да, моля". Виждате ли какво огромно значение има интонацията, с която вие вдигате вашият телефон? И какво по-хубаво от това, ако днес си поставите за цел на всеки човек, който вдигнете телефона, на всеки човек, който се срещнете и видите за пръв път в деня, просто се усмихнете и кажете: "Добър ден, здравейте, как сте, наред ли е всичко?", а не с онова мудно, забързано понеделнишко утро, в което на никой не му е до никого и после се чудиме защо ходим с нежелание в понеделник в офиса. Изключително проста формула. Здравей, добро утро, как си? И задължително сложете усмивка, дори и да е по телефона. Защото ви гарантирам, направете проба с близък ваш човек, звъннете му 2 пъти и в единия път се усмихнете, в другия път дръжте сериозна физиономията си и кажете: "Да, здравей, добро утро, как си?" Със сигурност този човек ще улови в кой момент вие сте му се обадили с широка усмивка и в кой момент вие сте се обадили с една неприязън. И ако сте човек, който е фронт офис, ако сте човек, който е на welcome рецепция, ако сте човек, с който клиентите основно общуват, вие сте лицето на компанията, вие сте лицето на предприятието, вие сте лицето на салона, на офиса. За вас е изключително важно, освен да изглеждате добре, освен да имате прекрасна прическа, освен да имате прекрасен тоалет, освен за господата така да имат вратовръзка и стегнат костюм. Изключително важно е с каква интонация ще комуникирате с хората. Вие сте лицето на компанията. Дори да не сте висш мениджмънт, дори да не сте човек, с който ще се случват някакви сделки. Вие сте човека, който е лицето на компанията. Затова е изключително важно именно вие да знаете, че сте изключително важен човек за тази компания. И много често при мен в различните офиси, когато хората от различни сфери комуникират с нашите служители, аз казвам на всеки един човек, че е важен от компанията. Няма сфера, в която ти, комуникирайки извън компанията, с външни хора, ти си лицето на компанията, без значение каква е позицията ти, без значение дали си складов работник, дали си среден менеджмент, или си висш менеджмент, или си CEO. В момента, в който ти излезеш от компанията, презентираш не само себе си, но презентираш името на компанията. И затова е изключително важно начинът, по който комуникираме с другите хора. И за целта не е необходимо да сте били на някакъв невероятен семинар с невероятен коуч, който да ви каже: "Усмихнете се, спомнете си кои са вълшебните думички, когато бяхте на 7 години. Здравей, благодаря, извинявай, усмихни се, как беше денят ти, колко мило." Това са неща, които ние ги носим в нас,
но не искаме да ги правим. Или една част от нас искат, една част от нас не искат. И представете си ситуация, в която сутрин влизате в офиса с вашите колеги. И да кажем, сте 4 човека в офис. Двама човека в понеделник сутрин са в супер добро настроение. Влизат и казват: добро утро, успешна седмица на всички. И отсреща другите двама човека казват: добро утро, какво му е хубавото на деня. Няма как да дойде тази комуникация. От нас самите зависи да излезем с една ведра усмивка, да се усмихнем на деня и човека срещу нас няма абсолютно никаква вина, че ние не сме способни да оправим настроението си. И никой не е длъжен да търпи едно негативно отношение и настроение. След като имате добронамерен изказ, след като имате усмивка, след като кажете едни красиви вълшебни думички, денят ви просто ще се подреди перфектно. И сега нека си представим, че в ден понеделник, по принцип най-ангажиран и натоварен ден, в 10 часа в офиса дойде човек, който иска на мен да ми продава нещо. В момента, в който този човек влезе с куфърче в офиса да ми продаде нещо, той, разбира се, идва за да ми свърши услуга, идва за да ми помогне, идва за да направи животът ми по-лесен. Но всъщност той идва за да ми продаде нещо. И сега, обърнете внимание, ако в понеделник сутрин в 10 часа този човек дойде в моя офис, прилично облечен, елегантен външен вид, много добра кондиция, усмивка и в цялата тази перфектна комбинация долавям доза такъв невероятен фалш, изучен по учебник. Има два варианта как ще приключи разговорът или срещата с този човек. В първи момент, в който аз подам сигнал, че не искам стандартен разговор по протокол, тъй като маркетинговият модел е дал 10 точки, по които да премине нашият разговор, за да може той да сключи сделката. И това нещо, повярвайте ми, няма опитен мениджър, собственик, управител, който да не разбере къде е фалша в цялата картинка. И сега, моят съвет е, ако отиваме на среща, бизнес среща, търговска среща, среща, в която трябва да се случи някоя сделка, моля ви, не си спомняйте теориите от големите учебници по маркетинг. Изключете разума си. Търговия, продажби, прекрасно, има прекрасни обучения. Въпросът е, че тук разума не трябва да работи. Как бих направила аз една такава среща? Добро утро, здравейте, прекрасен ден ви пожелавам. Как мина уикенда ви? Опитвам се човека срещу мен, дори и да не е в най-добрата си кондиция, аз да успея да извлека това нещо, което на него му е важно за деня, за днес. Намирам общата тема на разговор, но не просто така, защото го пише в някоя от точките. Нали? Че трябва да говориш първо, когато съм правила такива обучения, разбира се, в желанието ми да бъда все по-добра и все по-добра. И първите 10 минути по протокол етикет трябва да говориш на семейни теми. Следващите 10 минути трябва да говориш за бизнес и последните 10 минути трябва да продадеш продукта си, защото той е невероятен, защото ще свършиш невероятна услуга на човека, който стои срещу теб. Не. Това не работи при 99% от населението. Аз бих направила следното. Бих отворила моето сърце и бих опитала да разбера този човек от какво реално има нужда. Каква е ситуацията, в която се намира? В каква сфера е? Дали ще изключа сделка? Дали ще направим нещо огромно след срещата ни? Това няма значение, защото две човешки същества се срещат, две сърца могат да си говорят. И тук не го приемайте като нещо паранормално да си говориш със сърцето си. Не, това е... дори погледът е различен. Когато отиваш, със сигурност сте имали среща с някой от
мобилните оператори, в които трябва да си подновите договора. И тези хора имат перфектни обучения. В момента, в който вие отидете на каса и без значение дали ще говорите с Иван, Петкан, Драган, Иванка, Петканка или Драганка, отношението е едно и също. Едно и също. И в момента, в който видите човек, който наистина ви попита, кажете всъщност, вие от какво имате нужда? Какво се случва, как говорите? Веднага виждаш и забелязваш, че те са излезнали от схемата продажба. Тогава знаеш, че този човек наистина може би му пука ти от какво имаш нужда. И в този момент няма как да не се случи сделката. Затова моят съвет е, когато комуникираме с другите хора около нас, в бизнес сферата, в офис сферата, при сключването на големи сделки, при сключването на малки ежедневни договори, направете живота си красив и не изключвайте сделки по протокол. Отворете сърцето си, говорете с човека, разберете той от какво има нужда. По този начин вие установявате една връзка с него, която ще продължи много години след като давността на договора или сделката, която свършите, приключи. По този начин ние изграждаме приятелства, партньорства, контакти. А най-важното в днешно време е да изградиш контакти или да изградиш една собствена мрежа от контакти, дори да не познаваш един човек, когато знаеш кой от твоите контакти познава другия човек, но ти си представил себе си по един прекрасен начин, ти си представил себе си с усмивка, ти си представил себе си като един коректен и точен човек, а не като човек по протокол, който минава, влиза, изчита си правилника на сключване на сделка, чао, довиждане, до нови срещи, ще ви се обадя след 2 дни. Да, най-вероятно работи, но в бизнеса, в големите сфери, в които всички тези неща са толкова прозрачни, няма човек, който да обърне внимание на човек по протокол и да не обърне внимание на човек, който разказва за бизнеса със сърцето си, за сделката прави със сърцето си или просто за обикновения ежедневен разговор, в който трябва да е в комбинация със своите колеги, с своите сътрудници, когато зависи от други хора, именно първото и най-важно лице, това е комуникацията. И след като вие сте оставили във вашият събеседник едно приятно чувство, заредени с емоция, зареден с позитивизъм и си казва, о, колко прекрасни хора има, нека и аз днес да бъда прекрасен и да заредя с моето настроение и останалите хора около мен. Затова моят призив е, срещнете бизнеса със сърцето си и комуникирайте с него. Изключете разума за миг. Изключително важно е да анализирате след това ситуацията. Но нека първата среща да бъде с вас самия. Отворете широко очите си. Отключете своя потенциал, защото в момента, в който вие включите само разума, как да протече тази среща, вие блокирате автоматично контакта с този човек. Спомнете си колко са били хората днес, в края на деня, които са ви накарали да се усмихнете и които са ви накарали да почувствате една енергия, еуфория. И не забравяйте, при всяко едно вдигане на телефона, усмихнете се широко. А ако ви се обажда някой, с който не искате да говорите, просто не вдигайте. Така ще запазите и вашето добро настроение, а няма да развалите и настроението на събеседника ви. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз съм Васка Бакларова, основател на агенция за корпоративно развитие Omni Human Development и помагаме на екипите да работят в добра кондиция и да знаят как да говорят един с друг на български език и да се разбират помежду си. Благодаря ви за отделеното време.